национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Вие сте с Земя на таланти. Аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. А днес в студиото при нас е Валери Славчев от група Хоризонт. Здравей, Валери. Здравейте. Приятно ми е да бъда ваш гост. Тук си, за да ни представиш песента "Не сънуваш", но преди това нека да си поговорим за група Хоризонт, за теб и за много други твои начинания, които аз за първи път виждам. Ти си автори на една книга, която излезе миналата година. И не само една. И не само една, но няколко. Ами, да, това са занимания такива без... Аз го споменавам без особени писателски претенции, тъй като не съм писател, но в свободното си време ми харесва да пиша. И една новина, която ти ще разкриеш, предстои излизането ви на албум, съвсем нов албум. Точно така. Ще поговорим и за това, но преди това една кратка ретроспекция за група Хоризонт. Пътя, който изминахте през последните години, бяхме и в пандемия, и в едни особени години, моменти. Последните години, в смисъл, за нас също, разбира се, както и за всички наши колеги, бяха така по-спокойни от към концертна дейност. Но за сметка на това, ето, появи се книгата "Няма време, трябва да се обичаме". Издадохме един концертен албум, който заглавихме "Обещаваме си да се видим пак", защото истински имаме тази нужда от срещите с публиката на група Хоризонт. И както ти спомена, записваме в момента и наш нов студиен албум, който е пък с съдействието на музикаутор, с тяхната помощ и подкрепа. И общо се занимаваме с творчество. Не се оплакваме от създадената ситуация, защото музиката е една от най-приятните професии и това, че се занимаваме с нея, ни носи огромно удоволствие, така че независимо дали сме на концерти, дали работим в студио, нашата професия ни носи радост и удоволствие. Може би пропуснахме, че наскоро отбелязахте юбилей от създаването на групата. Групата я създадохме още като ученици и нашият през 1984 година, а първият ни концерт беше на 22 юни 1985 година. След което вече професионално, ако мога така да кажа, се появихме, нали, на професионалната сцена 1994 година, след като отбихме военната служба. На времето момчетата ходеха в казарми. Тогава участвахме и на "Златни Орфей" в Слънчев бряг. Започнахме да записваме вече в професионални студия първите ни песни. И така, много е дълъг път. И ние заедно минаваме с момчетата от групата както през музиката, така също и през живота. И смятам, че това е... Аз лично много го ценя това нещо, защото когато един изпълнител, когато ние в случая сме група, имаш история зад гърба си и то история с приятели, с приятелите, с колегите, с които работиш, това за мен е изключително ценно и ни носи едно, как да кажа, неповторимо изживяване да продължаваме да работиме и да сме приятели заедно. Извън това, може би е малко известен фактът, че ти имаш и два самостоятелни албума обаче. Познаваме те предимно като фронтмен на Хоризонт. Но да, как се стечкоха събитията? Какво те отведе към тези два самостоятелни албума? Тези самостоятелните ми албуми, те са с госпел насоченост и са озаглавени "Валери Славчев и приятели". И всъщност приятелите, участвали в записите на тези албуми, са отново момчетата от групата. Насочиме нещо, което е много специфично като тема — вярата, тъй като госпел музиката е свързана с вярата в Бог. И там песните са главно с такава насоченост. Но това е много специфично, нали, ако започнем да говорим на тази тема, тъй като вярата е нещо много лично и човек, аз лично за себе си съдя, с течение на годините минаваш през най-различни етапи, както, разбира се, с всичко в нашия живот. В началото винаги е ентусиазма и желанието много да говориш и да обсъждаш нещата. И след като мине време, настъпва, как да го кажа, едно спокойствие, една тишина и ти просто живееш по този начин или не живееш.
така. Но пък правенето на музика, отличен акт, става публично достояние. Още повече, когато работиш ето и с Хоризонт, и в самостоятелните ти проекти, които казваш, че пак си с момчетата от групата. Така че се върви от личното към публичното. Точно така. За мен е ценно, когато успявам чрез музиката да се себе израза, да израза усещания, които са в мен. Тъй като по стечение на обстоятелствата, нали, сме музиканти, правиме го с музиката. Ако беше, между другото, вярата се изразява с всичко, което се докосва до теб в живота ти. Така че не е само музиката, има и много други неща, които са част от нашия живот, от нашето ежедневие. Но в случая, тъй като говорим, нали, за албумите, така се получи, че това, което усещам като човек по тази тема, съм се опитал да го пресъздам в тези два албума. И тъй като спомена за албумите, нека да ни разкажеш кое е новото в нови предстоящ албум на група Хоризонт, който очакваме да излезе. Точно така, новото е, че този албум, както споменах, е със съдействието на Музикаутор. Другото ново нещо е, че за първи път работим с музикален продуцент. До сега не сме го правили това нещо. Този път решихме към екипа да включиме Христо Ламбрев, един от създателите на група Сигнал. Изключителен професионалист и много добър наш приятел. И под неговото ръководство, как да кажа, научихме се да нашият устрем в музиката да го култивираме, ако мога така да кажа, под неговото ръководство. Мисля, че нещата стават много добре. Интересни са. Този път решихме да не се, защото винаги до сега, когато записваме албум, малко или много си казваме това, дали ще се хареса на публиката сега, като излеземе на сцената да го свирим. И много пъти сме и правили експерименти, песните още преди да ги запишем, да ги свирим на живо, за да видим как реагират хората. Този път решихме да се абстрахираме от тези наши леки притеснения и правим албума така, че на нас да ни хареса. Сигурен съм, че пък по този начин, когато работи един изпълнител, то ще се хареса, ако не на всички, то поне на най-така големите фенове и приятели на нашата група. Това ли ще е основната разлика между този албум и предишните албуми на група Хоризонт? Мисля, че пет албума имате до момента и този трябва да е шести. Да, ами да, може би това е основната разлика. И другото, което е, че го записваме на спокойствие, не бързаме. Така че един албум, който е създаден с обич и с комфорт разполагаме с достатъчно време, за да го направим. Не сънуваш се казва песента, която е повода да ни гостуваш ти днес. Разкажи ни повече за нея. Не сънуваш, как да се изразя, когато някой ме попита за някоя конкретна песен, да кажа нещо конкретно свързано с нея. Малко си притеснявам дали ще намеря точните думи, за да акцентирам точно, нали, на конкретната песен. Това е една песен, която не успя да влезе в селекцията на предишният наш албум «Прекалено любопитни», именно поради подобно притеснение, че може би няма да е окей на сцената, като засвириме, дали това е нашата песен. Сега открихме, че може би е нашата песен. Работихме по нейният аранжимент и по този начин влезе сега в предстоящия албум, който, надявам се, да установим и това заглавие да остане, ще се казва «Истории от пораснали момчета». Сигурно са много историите, които може да разкажете и в песните. Някои от тях да споделиш? Интересното е, че в текстовете на песните, които ще са, и са част от новият албум, освен за любов, пеем за приятелството, за много други теми, за истината, търсенията на всеки един човек, поне нашите търсения. Така че има разнородни теми като текстове в този албум. Вероятно всичките преживяни от всеки един от вас. Ами да, в по-голямата част да. А като музика? Като музика, целият албум е по наша музика и наши текстове. Авторския албум на група Хоризонт. Няма външни автори. Добре познатото звучене.
Да, с надявам се, както казах, забележимия почерк и на Христо Ламбрев от Сигнал като аранжимент в нещата. Така че две български рок групи от различни поколения в една идея. Да, да. Надявам се албум наистина се хареса на слушателите и на публиката. Очакваме го с нетърпение. И успех на тази идея, на албумът и на песента «Не сънуваш», която сега ще чуем. Това беше Валери Славчев от група Хоризонт в Земя на таланти. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В Земя на таланти. До другите вселени стигат чак, но не искам никой да ме вижда, къде препускам с моето сърце. И пак поемам риска да те искам. Превърнахме се с теб диви коне и въздухът не ни достига. Губя се в нови светове. Сънуваш, опитай се да запазиш любовта. Искам много дълго да те имам. Нека те целуна в средата на нощта. Мечтите ми след теб се скитат, до другите вселени стигат чак. Докосваш ме дълбоко, а твоята памет, дъхът ти ми е последен знак. Не затваряй очи, не сънуваш.